Страдате от болки в кръста? На какво се дължат тези болки и тази скованост в кръста? Най-често причината е дискова херния. Това е дегенеративно заболяване на междупрешлените дискове. След 35 годишна възраст тези дискове, амортесьорите на гръбначния стълб, загубват своята еластичност, сплескват се, остаряват. Разстоянието между прешлените намалява, все повече се притискат тези дискове и в един момент болката става непоносима, появява се мравучкане и изтръпване в крайниците и пациента е с влошено качество на живот. Пием лекарства, започва да ни боли стомах, но болката не отминава, задълбочава се. В този случай, от практиката ми досега, забелязвам, че най-бързо облегчава болката Remedium Health Cooling Gel, заради мощните си натурални съставки, които бързо повлияват възпалението и отока, който притиска нерва и причинява болка и изтръпване в крайниците. Затова не отлагайте, не мислете, а вземете мерки още сега.